И стигаме до ето този подкаст, в който Раул Пол казва редица неща за това, защо той пък е all-in на Ethereum. Искам да покрия неговите изказвания и да кажа с какво не съм съгласен и защо не съм съгласен. Като отново, с други думи, нито съм биткоин макси, всеки ауткоин и шиткоин, няма никакъв смисъл от него, нито съм Ethereum макси, да кажем, че Ethereum е единствената платформа, която в нея, как да кажа, има смисъл за умни договори. Абсолютно искам колкото са може повече платформи да има, за да има конкуренция. Ако няма конкуренция, това означава монопол, това означава картел, това означава край. Спираме иновациите, както стана с банковата индустрия последните 50 години. Заради това е много важно да имаме редица на брой платформи с умни договори, за да може всяка от тях да се намери ниша и да бъде лидер там. Аз съм сигурен, че Cardano ще бъде някъде лидер. Къде? Не знам, но някъде ще бъде. Сигурен съм, че и Тезо ще бъде, сигурен съм, че и Polkadot ще бъде, сигурен съм, че и Ether ще бъде и така нататък. Просто съм сигурен. Просто не знам къде. Но всичко е до това, всеки един капитал, който стои в момента примерно в банката, капитала в момента е яко на загуба, защото ако беше сложен вътре в биткоин, като беше на 30к, в момента ще да е много напред. Ако беше сложен по време на дипа на Cardano до $1, в момента ще да е на 3x. Та всеки един капитал някъде е алокиран, той е не е алокиран другаде, нали? И с други думи, губиш някакъв потенциал. Та, първата минута тук е 35-та минута, където Раул Пол говори за това как е all-in в Ethereum, но аз не съм съгласен с това. Правя само 10 секунди почивка, 10 секунди и се връщам и пускам. Да, пускам да чуем Раул Пол. Tons that are locked up in DeFi, tons that are locked up in NFTs, and you're left with, I know, as of today. Sounds cool. Absolutely. And there's this division in the crypto industry where people like to either perceive these things as monetary units or financial assets or technology. And we on Bankless, we like to think these things as both, whereas Bitcoiners like to perceive these things as more, it's a means to an end to produce a financial unit. And there's other like platforms that are really all about the technology. But over the last 9 months, and since we last synced with you about what you were thinking about, it was largely all about the macro, the whole money printing, the trustlessness of the assets. But recently, I've been noticing you talk more and more about like the network effects of the adoption of Ethereum. So when you see the rate of adoption of Ethereum, do you perceive that as like a technological adoption or an adoption of the nature of the assets on Ethereum, or is it really just one and the same? Тук нали го пита дали по какъв начин гледа на Ethereum, да гледа на него като на технология или гледа като на него на адопция, под какъв ъгъл гледа Ethereum? Well, what's so interesting about Ethereum, it's everything. You know, I actually bought my first NFT today, and look, everything's priced in. Congrats, was it a crypto fund? You got to tell us more about that, Raul. Yeah, it's 0.75 ETH, which were just, you know, okay, well, ETH is clearly money, but ETH is technology. We know that too. И каза ETH, самия токен, очевидно е пари, но освен това Ethereum мрежата е технология, може да строиш върху нея. ETH is also a platform of which people are building a lot of different applications. So whether we talk about community tokens, NFTs, DeFi, a whole bunch of stuff, DAOs, they're all going to be on ETH. Now, will ETH be the only chain? No, clearly. People... Ето тук, това е същественото. Раул Пол каза, Ethereum ще бъде ли единственият чейн с умни договори? Ми не е очевидно. Няма нужда да бъде. Представете се, все едно да имаш една база данни с абсолютно всичко в нея. Там са и паспортите, и нотариалните актове, и таковата за коя кола на кого притежава. Там ще бъдат и всички транзакции за покупката на всеки хляб и всяка дъвка и така нататък. Просто е неразумно да имаш само един блокчейн, където да записаш всичко. People use Solana for stuff, people use, and there'll be a multi-chain world of which there'll be a few giants and a long tail of stuff. Да ще имаш няколко големи гиганта и редица по-малки блокчейнчета. Няколко ще бъдат огромните победители, няколко ще бъдат малко по-отзаде, но ще имаме цяла екосистема от блокчейни. Solana, Cardano и така нататък. Ethereum. And that's pretty normal. But ETH has got really interesting because of this. And then, you know, I came out with a piece in Global Macro Investor last month called The Greatest Trade. And, you know, here's my macro head on again, is okay, we've got this adoption that is kind of exponential, right? It's growing at least twice the rate of Bitcoin. And it's by far dwarfing the rest of the space. Then... И каза, Ethereum адопцията е по-бърза от на всичко друго и прави биткоин, скоростта на адопцията на биткоин буквално да изгледа като на джудже. Като обаче идеята е, че биткоин като първа криптовалута е било по-трудно, нали, да имаш доверие да разбереш какви са тия интернет магически пари. Веднъж като си биткоинър е много по-лесно вече да осмислиш какво е Етер, какво са умни договори и така нататък, което означава, че нали, Етер надгражда
и адоптва до голяма степен вече хора, които са в крипто заради биткоин. The EIP 1559 comes along and that reduces the supply. So that's clearly bullish for the price. И съответно имаш EIP 1559, който започва вече, нали, го видяхме преди малко, 212 000 етера изгорени. А само преди седмица-две бяха 100 000. Значи за един ден са изгорени до момента 12 000. Това означава, че за една седмица буквално, за една седмица ще изгорят пак 100 000, ако продължим с този рейт. And then you look at the on-chain analytics and everyone's bloody staking it because now it's a pretty clear run between now and ETH 2.0. So why would you not if you're a long-term holder? So everybody's staking it. So that's taken a ton of stuff off the exchange. There's tons that have gone into just holding, tons that are locked up in DeFi, tons that are locked up in NFTs, and you're left with, I know as of today, 11% of the entire supply of Ethereum available, and it's going down every day. And the demand is going exponential. The only outcome is an exponential rise in price. There's no other outcome. И още след това, което каза, нали, имаш и NFT-та, и DeFi, и не знам с толкова много неща построени върху Ethereum. Единственото нещо, което може да стане, негово мнение, е, че цената трябва експоненциално да върви нагоре. Експоненциално. Експоненциално трябва 3 до 6К, 6К до 12К, 12К до 24К, 24К до 48К. Експоненциално. Raul Paul, you are an ETH bull, my friend. This is something that I think we've been talking about on Bankless for a while, right? But I think a lot of people haven't seen it until because there's execution risk, right? I mean, we've been talking about EIP 15 and people are starting to see it. I want to talk more about ETH as the greatest trade in point of interest for Bankless listeners, because say the Bankless mental model would be bankless essentially. I think it's useful, but you're not a monetary maximalist. You're a Metcalfe's law maximalist, right? It's all about the network effect. So I just want to talk briefly about what sort of network effects you look at. I know what is it? It doesn't really matter. There's a lot of macro guys that will be annoyingly kind of hand-wavy, like, if it's being adopted at speed, it's going to work. And everyone's like, well, what exactly can I model that in a spreadsheet? No, forget about it. It's irrelevant. If you look at the rate of adoption that's going on of the entire crypto space, and this is my true north. This is all I need to know. There's one single thing I need to know and nothing else. So we know that it's growing at 113% a year in terms of number of users. And we will assume that over time, that trend rate of growth falls a bit. So if it falls from this year and goes down to 83%, so that's a significant fall in the growth rate. And we saw the internet do similar, but it was at peak growth was 63%, we're at 113. It gets by the end of 2024 to 1 billion people. И това, което казва, нали, че всичкото, което е важно, е колко хора онбордваш. В момента 113% увеличаване на хората всяка една година. Обаче знаеш, че нали, имаш по пътя на адопцията, нали, имаш S-кърва, имаш накрая заобляне. И съответно, когато имаш заобляне, вече, как да кажа, от 113% ще паднат примерно на 90%, на 70%, на 60% и така нататък. Но интернета в пика си, в най-добрите си години се било 60% на година. А в момента в Ethereum е 113% на година. And that gets us to about 3 or 4 billion people by 2027-28. И съответно казва до 2024 и 2025, когато каза там, 1 милиард човека ще използват Ethereum. До 2027 вече 4 милиарда ще използват Ethereum. Okay, so a blind chimp can choose a cryptocurrency and get rich. Ето така. Вика, една сляпа маймуна може да посочи криптовалута и да забогатее от нея. If you look at the size of the assets, the entire crypto space as of today hit 2 trillion again, I think. Global equities are about 200 trillion. Global bonds are like 200 trillion. Global real estate's about 100 trillion. 2 trillion, 200 trillion. I figure that's probably 100x. And we all know, almost all of us realize that all bonds, all securities, all assets are going on chain anyway. So it's probably even bigger than that. But the point being is that you'll never ever in your entire life ever again and ever beforehand were given 100x in an asset that's already up 2 million% when you look at Bitcoin. You've never been given this. И това, което каза, нали, тук е, че такива ретърнове от 100x нагоре на нещо, което вече 1000% има възвръщаемост от миналото си, не съществува. Само в крипто съществуват такива неща. Биткоина, ако стигне на 300 000, това означава, че от 3000 ще стигне на 300 000, което е 100x ретърн. Дали 100x ретърн? And you can basically choose anything and it will go up. И вика, каквото и да избереш, буквално, която и криптовалута си избрал, си напечава. So once you do that, you're not scared of making the wrong bet, and it stops you being tribal, because within that, you know some of them are going to be amazing. You take the pressure off. You take some basic bets, Bitcoin, Ethereum.
couple of others here and there. И съответно, нали, казва, това, което можеш да направиш, просто да диверсифицираш няколко криптовалути, за да нямаш по никакъв начин да се натоварен. Купи си малко Cardano, купи си малко Polkadot, купи си малко Solana, купи си малко Engine, купи си малко Ethereum, купи си малко Биткойн, купи си малко XRP, ако желаеш и така нататък. Каквото искаш, диверсифицирай и спи спокойно. И просто дръж. Дори нещо да ни пъмпне толкова здраво, нещо друго ще пъмпне здраво. And then you can just have a basket of stuff and over time decide, okay, I quite like that, or that's getting faster adoption. So then you start to look at like Solana is clearly getting adoption. It's clearly happening and it's clearly happening in the price. Okay, so do you want to own a bit more of that? Maybe. И съответно вика, просто с времето почваш да прехвърляш. Ако нещо имаш чувство, че по-бързо ще расте, примерно Solana вика, очевидно имаме адопция, искаш да прежаваш повече от нея, купи си повече от нея. You know, is Polkadot getting to where it should be? Don't know yet, but it's worth keeping an eye on. You know, there's a lot of stuff, and then so that's how I tend to deal with it. Is forget trying to model it and look for fair values and this. It's like, as I said, you can be a 3-year-old kid and be given a box of names of cryptocurrencies and take 10 out, and you will literally make 30 times your money over the next 20 years. Буквално можеш на 3 годинки дете да ти дадат листа от криптовалути и детето на 3 годинки да избере 10 и ще напечава. Next 10 years. За следващите 10 години. Да, прехвърляме нататъка на 49-та минута някъде. On blockchain, a lot of these are vaporware, but some of them will take center stage. Brilliant. That's how to create, you know, a massive ecosystem. I mean, that I think again just plays into the hand of the kind of Metcalfe's law network effects. Great. So 9 months ago when we last talked, I think Ether wasn't necessarily in a bear market, but Bitcoin definitely had kind of center stage, right? And one of the criticisms at the time of Ethereum, or the bear case for Ethereum, was, hey, it hasn't figured out its monetary policy. We haven't seen EIP 1559. The time we last spoke, ETH2 didn't have staking contracts live. Now it has all of these. Преди 9 месеца имали подкаст, тогава APA 1559 още не е бил мършнат, нямало стейкинг контракта, не е бил пуснат и така нататък, и съответно си имало все още много несигурност. В момента вече, нали, ги имаме тези неща, хората стейкват за Ethereum 2.0, получават се лихвите, края на годината или кога се очаква да минем върху вече наистина прува стейк. Things, and I feel like people are getting the picture. But now the bear case for Ethereum has moved probably to something else. I want to get. И съответно, нали, преди 9 месеца за Ethereum, нали, са казвали, то не му знаеш точно какво ще му бъде monetary policy, не знаеш това, не знаеш това и така нататък. И вика, сега обаче критицизма е различен. Какъв е той? Your opinion on this, on the bear case for Ether and Ethereum long term, and that's that a smaller, more nimble, more technologically advanced, let's say, ETH killer will take center stage. Че може да появи ETH killer, нещо, което да измести Ethereum в центъра на на умните договори като платформа. Защото, нали, говорихме по-рано, Raul каза, ще имаме редица от тях. Ще имаме и Cardano, ще имаме и Ethereum и еди си какво, и всеки ще намери някаква ниша, в която да екселва, където да е де-факто блокчейна конкретно за това. И сега въпросът е, може ли да се появи нещо, което да убие Ethereum? Защото, малко по-късно ще видим през това, Raul говори за това, че мисли на 100% да бъде в Ethereum. Не казвам 100% в Cardano, не казвам 100% на скло, точно в Ethereum. Въпросът е защо. And that Ethereum doesn't necessarily have a competitive moat against, say, a Solana, a Terra, some other layer one blockchain. A lot of these are vaporware, but some of them, as you point out, actually have some good tech and are interesting. И каза, нали, доста от тия уж Ethereum killers са алабала, но някои от тях имат добра технология и каза, нали, там Solana, еди си какво е така нататък, съответно те риски са за Ethereum. They make trade-offs with respect to centralization versus decentralization, but again, the bear case for Ethereum argument would be like, well, do users really care about those trade-offs? What's your take on alternate layer ones competing against Ethereum and stealing its market? Do you think there's going to be a power law winner in this? И съответно ли каза, че има в много от случаите трейд-оф. С други думи, че имаш по-бързи транзакции за сметка на еди си какво и така нататък, но много потребителите примерно не им пука колко имате централизиран блокчейна. Та ти какво мислиш на тази тема? Space, or do you think this is going to be all shared? What's your take? My take is the space is going up 100x. Кирил, това, което мисля, ще направим 100x. Пак да го обясняваш преди малко. Вика, 3 годишно лапе вземаш, даваш му 100 имена криптовалути, избира 10 и пак ще напечалва. Ще направим 100x. Всичко ще пъмне. Нека дойде това, прелива всички лодки ще повдигне. And let's say Ethereum is 90% of that space right now. И нека да кажем, че за умните договори конкретно говори, в момента 90% от активността на умни договори, на DeFi и така нататък е върху Ethereum. Между другото, нали, точно така, даже 99%, защото, нали, преди малко го покрихме и това. Заключените по умни договори в DeFi пулса върху Ethereum са 99 милиарда. Върху Layer 2 Scaling Solutions са 1 милиард. Въпреки че, нали, това е Layer 2 Scaling Solutions конкретно за това. Нали, тук ни борим Binance Smart Chain и така нататък и така нататък. Така че не е 99%, но както е. Та.
И да кажем, че днеска Ethereum е 90%, примерно. And it ends up being 60% of that space. И да кажем, че конкуренцията започне да му изяжда от market share, започне да изяжда от DeFi Total Value Lock, така нататък, и падне от 90 на 60%. Нали? Няма падне на 10, няма падне на 5, но падне на 60 следващите 4 години, да речем. 60%. Защото умните договори Cardano, като се пуснат утре, нали, там, други ден, те няма изведеш всичките пари отиват там. Нали? Това е абсурдно. Трябва да се построят платформите, трябва да се тестат. Нали? Няколко работи с милиони, в началото ще кара 1000, вкара 10 000, няма вкара изведнъж от 10 милиона, половината милион да ги вкара в Cardano. Нали? Смисъл, не си заслужава риска. Просто не си заслужава риска. Затова бавно, нали? Ще почне да тече някакви ликвидити по другите протоколи. Освен отново напомням, трябва да се даде инсентив, примерно, който такова започне да, ако Шарл започне да раздава Cardano 10% лихва на всички, които правят Total Value Locked, да им допълнително 10% във вид на лихва в Cardano, нали, ще има по-голяма причина хората да преместят капитал. Но иначе не. И съответно казва от 90 падне 60 за 4 години, да речем. Какво следва от това? Of a $200 trillion market is a lot more than this. И съответно вика, днес сме 2 трилиона. Целият пазар, абсолютно целият пазар. От 90%, ако паднеш 60%, ама взема 60% от 200 трилиона маркет, вика общо няма никакво значение, че си падна на 60% от 90%. Of course it will not have its dominance over time. И вика естествено, че няма да има пълна доминация, както има в момента. Нали? Защото Ethereum 90% от умните договори са там, 10% от активността и така нататък. Но той биткоин едно време беше единствената криптовалута, 100% market share. В момента на колко е биткоин? На 44% едва се държи. Like Bitcoin doesn't keep its dominance over time. It'll get splintered in different use cases. Other people come in. There'll be great developments, and all of these spaces will be, 100 times the size they are now. So I think people still think of this as a zero-sum game, and it comes from the early days of adoption because that's what networks are. These kind of behavioral incentive adoption models that the cryptocurrencies are, which is why they're so powerful. At first, it's like if you don't get adoption, you can see it being fought out in like the Hex community or some of these kind of more kind of risky, not real projects. They're fighting to keep them alive, right? So they fight against other people to get adoption. И след това хората си мислят, че е Zero Sum Game и тук пак споменах Hex токена и вика, че там борят се да стоят релевантни, борят се да привличат хора и капитал и така нататък. Ethereum doesn't need to do that any longer, and actually nor does Bitcoin. And one of the reasons that you're alluding to why so many people have started moving across to Ethereum as an investment was actually the Bitcoin community. They kind of screwed it up. Go into that more. Because they were too toxic. There are some really smart people in that space, and some people I really respect. Some people who say, listen, my view is I think over time the monetary element is what I'm interested in, and I think Bitcoin best reflects that. And I think there's an opportunity for it to be a larger part of the global financial system, so I'm going to focus on that. I totally get it. Is there a probability that Bitcoin is money in the end? There is a probability. So I get that path, and that's their macro bet. But there's another group that was like, how dare you look at anything else? It's a shitcoin, it's a scam, we hate you, all of this stuff, right? И така, и сега говоря за това, че част от хората, които са били на 100% в биткоин, вече са и в Ethereum, поради една или друга причина, защото гледат на Ethereum като пари. Искам прескочим към 55-30. The inflow of content here. We have 6 shows a week and we still can't do it. We still can't do it. But, so I have a question for you though on this. Our thesis has been Bitcoin's great, it's really cool. Hold it in your portfolio, right? Ether is even cooler and it's going to appreciate faster. Hold that. Биткоин е супер и цената му се вдига, но Ethereum е дори още по-як и цената му се вдига дори още по-бързо. In your portfolio as well. Така че държи двете в портфолиото. What's your take on that? Do you think what's the landscape that Bitcoin will inhabit? Do you think Ether will grow faster? Do you think Ether will flip in Bitcoin at some point? Очакваш ли Ethereum да расте цената по-бързо в проценти, отколкото в биткоин? Защото ако имаш 1000 лева в биткоин, 1000 лева в Ethereum, няма никакво значение, че едното струва $50,000, другото струва $4,000. Важното е в проценти колко парите ще се увеличи. Нали? Защото от биткоин, ако стане 50,000 на половин милион, това е 10x. Ether, ако стане от 4,000 на 20,000, това са 5x. По-малко е. В същото време е обратното, нали? Ако Ether стане от 4,000 на 40,000, това е 10x, пък биткоин, ако стане само на 300,000, нали ще направи 6x. Time. I think there's a serious probability that they will. Because ще има ли флипанинг? И каза, според мен има огромен шанс да имаме флипанинг. Флипанинг отново какво означава? Ethereum като маркет капитализация да флипне биткоин, да струва целият проект повече, отколкото биткоин. As a platform versus an asset, it tends just by the nature of what the Ethereum ecosystem is. И вика, нали, просто по дефолт, когато имаш просто един актив и имаш една платформа, платформата расте повече, отколкото актива.
Нали? Защото трябва върху платформата Ethereum се изграждат различни други активи, различни други протоколи и така нататък. И съответно идеята е, че имаш само един актив, биткоин, това е, нищо повече, имаш платформата Ethereum, върху която строиш. И това, нали, много път съм казал за Proof of Stake, яда, че цената на Ether токена ще расте право пропорционално на изградените върху Ether екосистемата проекти. Тяхната стойност. Което тяхната защита идва от Proof of Stake на Ether токените. Tends to attract more capital and have a higher market cap. So yeah, it's definitely possible. Да ще имаме флипенинг? Най-вероятно. And you know, the adoption rates continue at the rate that it's going, it'll happen pretty quick. So и ако продължава, нали, толкова бързо се адоптва Ethereum, ще стане доста скоро. People should own a bit of Bitcoin. There is an argument that you should never own Bitcoin. И то вика, дали трябва да държиш биткоин? Според мен не трябва да държиш биткоин. На това нещо искам да акцентирам последно и приложа. Because if you play it through and look at Bitcoin dominance or Bitcoin versus everything else, Bitcoin outperforms in bear markets. Защото ако погледнеш биткоин и неговата доминация и какво се случва през булциклите нагоре-надолу, биткоин е по-добрият актив, който да държиш по време на bear market. Защото биткоин е крашна с 85%, Етера падна с 95%. Което не звучи голяма разлика, само 10% разлика между 85 и 95%. Но реално е огромна разлика между 85 и 95%. 3x е разликата. And Ethereum, and then going out the risk curve, outperforms even more. So yeah, we're seeing the risk curve here now, which is some of the newer, faster adoptions, let's say Solana, stuff like that, growing faster than Ethereum, because they're at lower point in the cycle, you know, the less number of users. И съответно, нали, говори, Solana пък още по-бързо расте. Защото е още по-рано в цикъл си, защото имаш още повече малко потребители, които експоненциално растат. И сега идва следния въпрос. Добре ли? Ако Ethereum по-експоненциално бързо расте, отколкото биткоин, по-бързо започва да има потребители, яда. И ако ще правиш all-in на Ethereum, защо не направиш all-in на Solana? Нали? Защото Solana пък е още по-в началото и още по-бързо расте. Но не правиш all-in на Solana, защото не си служава риска. И моята гледна точка по цялата тази тема е, че също не си служава риска си all-in върху Ethereum. Въпреки че расте по-бързо. И за теб ти е очевидно, че най-вероятно цената ще се вдига по-бързо. Но поемаш по-голям риск. Както за мен Ethereum е по-голям риск от биткоин, Solana е по-голям риск от Ethereum. Price goes up exponentially faster, NFT, stuff like that, when you're going further out the risk curve. So then, let's say, so that's the bull market, you shouldn't own Bitcoin, because it's going to... Така че по време на bull market казва, не трябва да държим биткоин. Що? Защото Solana и Ethereum расте им по-бързо цената, отколкото на биткоин. По време на bull market. Underperform. And in a bear market, you should own stablecoins. И вика, по време на bear market пък, нали, по време на bull market не държиш биткоин, държиш Solana и Ethereum. По време на bear market, да, Solana и Ethereum ще крашнат повече от биткоина, защо държиш парите си в биткоин? Държиш ги в стейблкоинове, които не крашват изобщо. И вижте, усмивката и е стигнал до revelation, разбирате ли? Тук що осъзна, стигна до идея, докато никой никога преди това в историята на човечеството не му е хрумвал човек. Всички трябва да продадем всичките биткоини на върха на булмаркета и после всичките на дъното на bear маркета на цена от 0 да си купим обратно биткоините. So in which case, why should you ever own Bitcoin? И вика, така че в такъв случай, защо изобщо някой да държи биткоин? Нали? Тъй като в bull market не се служава, защото Ethereum Solana е по-добре, в bear market не се служава, защото стейблкоин е много добре, по-добре. Много интересно, много интересно. So let me ask you this. So last time we talked, I was going to save this question maybe for the end, but let's talk about it now as we're talking about portfolio allocation. So last time I think we got to the lightning round, we asked you, Raul, what's your allocation? And if I recall correct, and of that... Ether allocation started going up. I sold my gold almost... I'm now, depending where we are today, 55% ETH, 25% Bitcoin. Значи в момента алокацията му е 55% Ethereum, 25% биткоин. По-рано той каза, беше по-голям процент биткоин, колкото Ethereum. Имал там злато, продал злато, купил нали криптовалути, така, но е 100% в крипто. And then a tail of an equally weighted basket of a mix of DeFi protocols. И съответно, останалата част от портфолиото, останалите 20% са DeFi протоколи, Layer 1s, други Layer 1, които начава Cardano, Polkadot, там, Algorand, Tezos, така нататък. Interoperability stuff, and then some specific bets in kind of social tokens, metaverse, and other longer-term macro bets. И съответно точно конкретни токени от Metaverse, NFT и така нататък. That I want to express that view in. And you know, I'm just following the chart very closely of the Bitcoin ETH cross, and I think it's about to explode higher again. So I may end up selling all of my Bitcoin, which is a weird thing. And again, I'm not anti-Bitcoin. И как пак казва, мисля да си продам 100% от биткоина, да го превърна всичко това в Ethereum. But I'll sell that by ETH. You may end up selling all your Bitcoin. Yeah, I've been fighting on myself for 2 months. Why not to?
И вика, от 2 месеца вече се колебае да го направи, да не го направи. Тук обяснява, защото се колебае, защото нали, други хора казват да купуват биткоин, пък следващия момент нали, да ни излезе така, че